Пред BTV простреляният 41-годишен мъж и спътникът му разказват, че се връщали от съседно село, когато изневиделица им налетели горски стражари. Според пострадалите без основание, защото в каруците нямало дърва. И той започна да ме бие. И още двама са бухалки, почнаха връз мене да ме прибиват и аз избягам и той ме стреля в крака, аз падам. Падам на колене и започвам на ръцете си да ставам и да бягам и той зарежда пушката отново и ме гърми тук във рамото и аз падам. Изобщо не се обръщах за нищо. Направо сте знал, нивите и почта ни бият да стрелят по нас. Според разследващите истината е съвсем друга, но ромите я изопачават, за да отърват кожите. Каруците били пълни, а до стрелбата с гумени стоп патрони се стигнало, защото бракониерите оказали съпротива при задържането. В момента, в който нивите с служителите по горите отиват към тях, те почват да тичат, да разхвърлят дървата от каруците, вече натоварените дърва, защото ние ги наблюдаваме от сутринта от 10 часа. Ромите в Роман не отричат, че заради безпаричието и безработицата често се снабдяват с дърва за огрев кой както може. Но в случая казват, че са изкупителни жертви на поголовната сеч в района, чието главни организатори са не други, а местните горски надзиратели. Горските често наемали ромите да им секат и товарят дърва срещу надница от 20 лева. Работил съм почти при всички горски. За една каруца дърва искат да ни прибият, а те, че крадат с камиони и с тирове, никой нищо им не прави. Имена знаеш ли? Знам, но Петко Сиропа, Калин... Това според мен са безпочвени твърдения. Все пак от лесничейството обещаха да проверят сигналите срещу техните служители, въпреки че идват от хора с написани само през тази година по няколко акта за незаконна сеч. За BTV новините от Враца, Маргарита Стефан.